Връщането на темата за европейското бъдеще на Западните Балкани на дневен ред и постигането на конкретни ангажименти от страна на Брюксел към тези държави е безспорен успех на първото българско европредседателство. Коментарът направи директорът на портал Европа Юлиана Николова. Според нея рядко се случва да сме свидетели на такава коренна промяна в отношението на Европейския съюз, провокирана от една държава членка. Нещо, в което никой не вярваше, че може да постигне напредък съществен, а именно преговорите или по-скоро напредък към евроинтеграцията на съседите ни от Западните Балкани, наистина е успех за българското председателство. Наистина тази тема беше дълбоко, ако мога да кажа, покрита, задълбана. Юнкер искаше комисията, текущата, каза, че няма да се занимава с разширяването. Включително и комисаря по разширяването беше твърде скептично настроен. В законодателството по отношение на Западните Балкани нямаше какво толкова да се напредва. Там просто беше да се провокира политическа воля, с което България се справи прекрасно. Тя провокира политическа воля за това да се разбере, че е по-добре едни сигурни Балкани, които знаят, че не много далече им предстои европейско членство, отколкото несигурен регион.